Амстердам. Какво има? Да. Какво има? Бързо седнете! Водичка! Само сина ви ми остава. Аз го ударих и той ми отиде. Ударили сте Мишел? Защо? Нарече ме мръсник. Защо ми нарече мъсник? Защото доведаш тук една предизвикателна мадама. Една каква? Ма как мадама, бе? Мадама бе, жена, не си ли чувал? Половината човечество дет ходят с рокли. Та с рокли ли беше? С пола. С пол. Дай ще умра, бе. Аз ще умра преди вас! Значи достатъчно е да отсъствам няколко дни вкъщи, за да може като се прибера да разбера, че тука, моля ти се, е била някаква... Жозе, имам нужда от вашата помощ. За какво, бе? Помогнете ми да откъсна от вас сина си. Вие имате и чувство за хумор, господин Таборе. Къде е той сега? Не се притеснявайте, като му мине ще се върне. Къде е? Като му размине ще се завърне. Не питам кога, бе, питам къде. Абе къде е? Отишъл е да се цупи в Брюксел. Къде е?